Здравейте! Важно е редовно да си мием зъбите и за това днес ще готвим слонска паста. Първо започваме с калий на перманганат. След това изсипваме пяната. Да. След това сипваме everything gets in the way. Seems you cannot be replaced, and I'm the one who'll stay. Oh, in this world, it's just us. You know it's not the same.